Здравейте, аз съм Милена, аз съм от България и уча медия и журнализъм. Това е моят втори семестър тук в Будапеща. Какво да кажа за Будапеща? Влюбих се от първи поглед. Няма да забравя първи момент, когато излязох на Октогон и видях улицата. Беше през нощта, светлините бяха навсякъде, беше пълно с млади хора, които се забавляват и аз просто се влюбих. Почувствах специален дух в това място. От друга страна, това е място, където можеш да срещаш много хора от различни националности, от различни точки на света. И тук се почувствах у дома си след една седмица. Това е много важно за мен. Не знам дали била съм на много места, но това е единственото място, което наистина се почувствах у дома си точно за една седмица. И ми мисля, че точно защото този град има специален дух. Тук ти не се чувстваш чужденец, ти си част от света. Както вече казах, чувствам Будапеща като моя втори роден град. Тук не се чувствам чужденка и всъщност за 8 месеца, откакто съм тук, срещнах повече чужденци, отколкото унгарци. Тук с моите, аз го наричам еразмо семейство, имаме своите любими места. През деня се правим дълги разходки покрай брега на Дунава или по Деак, тук на Деак, или по Андраши, но винаги е забавно, защото сме заедно. Имаме своите места, където ядем. Фрици Папа, най-евтиния ресторант и най-вкусния ресторант. И разбира се, Pizza Place, където можеш да ядеш невероятна пица за 200 форита. Преди или след парти, това е нашето място. Имаме своите места, разбира се, където са най-изумителните партита. Морисън Лан. Всеки понеделник ние сме там и всеки понеделник е различно и интересно. Инстант, Симпла. Това са прекрасни места, защото там наистина може да почувстваш интернационалния дух на Будапеща. Там може да срещаш хора от различни места по света и винаги е интересно и забавно, винаги е ново, винаги сам нещо се случва. Но по-важното е за мен, че аз наистина усетих истинския дух на Будапеща в тези места и обичам това чувство да седиш на една маса, да разговаряш с хора от Англия, Германия, Франция, с различен социален статус и положение, с различно образование и да разбереш, че всички те са хора. Да разбереш, че най-важното е да бъдеш човек със всеки, да забравиш за стереотипите си и да бъдеш себе си. Знаете ли с какво още е уникална Будапеща? С това, че никога не спи. Никога не спи, освен в неделя, разбира се, защото тогава е трудно да намериш отворен магазин. Това ми беше трудно да свикна, но с времето се нагодих да пазарувам в събота предварително. Будапеща е градът, който никога не спи, освен в неделя, а това е улицата, която е специална за мен, защото са ми се случвали най-много луди неща. Тук срещам уникални идиоти, уникално луди хора. Например, има едно момче, което носеше колона на гърба си, тези огромните дискотеки, където може да ги чуете, носеше на гърба си, имаше невероятно много светкащи неща около себе си, приятелите му се забавляваха и пиеха и той беше един вид подвижна дискотека. Съответно, около него имаше тълба, която снимаше, аз снимах, разбира се. Или другия луд случай, който срещнах пиян ирландец, който продаваше лангуш на нещо като организиран търг върху капака на една кола. Но тази улица ме научи, както вече казах на най-важните уроци, че хората са хора и това е урокът на Будапеща. Бъди човек, бъди себе си и ще срещнеш нови приятели, ще откриеш нови хоризонти. Забрави за своите стереотипи, забрави откъде идваш, забрави за всичко, просто бъди човек. Винаги ще обичам Будапеща, винаги ще остане в сърцето ми. Един ден ще дойда със семейството и ще им кажа, ще се опитам да й покажа Будапеща такава, както аз я видях за 8 месеца.